с Боби Михайлов, капитана на нашия национален отбор по футбол. В минутите на тази наистина невероятна радост, бих казал, на този неземен матч, такова нещо едва ли би се повторило повече. Боби Михайлов, кажи ни с 2-3 думи, как мина матча според тебе от твоята гледна точка, от позицията на вратаря? Мисля, че отбор игра много добре тактически. През първото време даже стоеше по-добре от германски отбор. Даже хубаво, че стана тази дуспа, която беше измислена и така ни поядоса малко. И момчетата дадаха всичко от себе си, да може да върнем два гола на германците, което е много трудно. Все пак коментира и положението за дуспата. То наистина беше доста спорно. Нямаше никакво съприкосновение с нападателя, просто беше чистена топката от нашия защитник, но съдята даде дуспа. Днес коментатора на германската телевизия на полувремето каза, че за него без никакво съмнение вратар номер едно на първенството е Борислав Михайлов. Как ще коментираш това негово изявление? Това е голяма чест за мен, че немски коментатор го е казал, тъй като в Германия се слави с много добри вратари. Мисля, че прави едно добро световно първенство и вече при завършването ще оставим специалисти да говорят. А къде нанесе днес България своя решителен удар? Всъщност къде победихме германците днес? Мисля, че в средата на терена. И точно там, предполагам, според теб германците и загубиха срещата. Да, и загубиха срещата. Оттам един човек от средата на терена отбеляза втория гол. Много супер изпълнение на Стоичков при фала. Така че това е невероятна победа за българския отбор и даже сме толкова изморени психически, че не може да се радваме. Ще дойде време и за радост. Аз се надявам то да бъде след полуфинала. Как приеха немците своята загуба? Джентълменски? Приеха джентълменски, даже председателя на федерацията немската влезе с облекаването при нас да ни поздрави след мача. Може би и ти, и уважаемите зрители знаят много добре, че това е най-големия провал на Германия на световно първенство от 62-а година. Стори го именно български отбор. Онзи ден в лагера в Принстън разговарях с повечето от вас. От какво идваше тази увереност, че точно ние просто няма да имаме проблеми, ако успеем да си направим играта, ще биеме Германия. Все пак това е световният шампион. Мисля, че Германия ни подцени и във всички така изявления техни преди мача, че ние сме едно отборче и така нататък. Видяха ни как два дена разпускане в басейна на хотела и си мислиха, че няма да може да се справим с тях. Но нашия отбор, когато прави своя матч, е трудно на всеки друг отбор да играе срещу нас. Това е верно, днеска пак направихме нашата игра. Сега предстои нещо, което вече никак не е лесно, макар че може би пък от психологическа гледна точка е по-лесно. Полуфинал срещу състава на Италия. Твоето мнение за него? Можем ли да победим италианците? Да се нагървам с прогнози, ще да оставим един-два дена да починеме, отново да забравим за футбола и ще говорим за матча деня преди матча с Италия. Това е отново световен шампион, Италия. Един много сериозен отбор, в тази фаза вече няма слаби отбори и италианците винаги знаят да вземат това, което им е необходимо. Надявам се да направим отново добър матч и вече нека по-добре да победи. Сразихме един световен шампион Аржентина, втори Германия, сега и ред на Италия. Има въпрос към Боби Михайлов от студиото в София. Резултата удовлетворява ли те? Резултата, да, от мача. Резултата удовлетворява ли те? Разбира се, напълно ме удовлетворява. Сега в момента тук влиза и голмайстора на българския отбор. Всички го знаете, Христо Стоичков, усмихнат. Не, Боби, ще остане още малко, може да има още въпроси от студиото. Христо, честито и на теб най-напред. Мерси. Сега, мача през твоя поглед. Боби вече каза как е видял играта от вратата. Ти беше вътре в игрището. Естествено, мисля, че на тази среща срещу отбора на Германия бяхме много по-спокойни от тях. Тъй като нямаше какво да губим, само можеше да спечелим нещо по-голямо. И го постигнахме с труда, който сме си поставили за цел преди започването на шампионата. От какво идваше тая нагласа, тая увереност в това, че ние можем да победим Германия според тебе? Увереността е в това, че от 22-мата футболисти, които са в момента на лагер сбор, 16-17 игра в чужди отбори и са настроени, и всичките останали са настроени така, че всеки отбор, който излезе срещу нас, да бъде побеждаван. И мисля, че е съвсем нормално да побеждаваме такива отбори, тъй като играем много по-спокойно. Само малко така не яд, където пишат по вестници, че не сме играли в футбол, но стигнахме пък до полуфинал. Ами нека вестниците си пишат, ние пък показахме, че играем в футбол и то може би най-интелигентният футбол тук на световното първенство. Сега с две думи кажи за твоя гол. Всъщност как го направи за пореден път? Гол си е гол. Мисля, че това е специалитет, тъй като в години, когато бях и в ЦСКА и с Петър Жеков и с Пламен Гетов тренирах, после с Ромарио и с Куман. И все пак трябва да се научи нещо. Мисля, че съм доволен от това, което направих.
оттам нататък момчета повярвах, че може да победим. И след 5 минути Дан Човечков успя да вкара и втория победен гол, който е така важен. А когато застана днес за топката на прекия свободен удар, сети ли сезонен момент на мача с Нигерия, когато точно в същата позиция и точно по същия начин вкара топката на вратата, обаче за съжаление тогава беше двоен удар? Не, просто когато за втори път застанах за топката, помислих, че щерка ми Михайло има рожден ден и не мога да го вкарам за нея и сумка ми дете ми щерки и мама и тати. Разбира се, всички са много щастливи. Сега има въпроси към Христо Стоичков от София. Слушам въпроса от София, колеги. Въпросът към Христо Стоичков е: след Германия, къде води пътя на българския национален отбор и докъде трябва да стигне той? Еми те, ако не знаят, ние ли трябва да им казваме? Такива въпроси са малко смешни да ми задават от София. Вече сме на полуфинал. Точно така, аз мисля, че той говори много хубаво. И с две думи, Христо, в края, би ли ми казал твоята прогноза за мача с Италия? Прогнози много трудно даваме в резултати, но ще направим всичко възможно да победим. Аз съм оптимист и винаги вярвам в тези мои колеги, които сме рано до рано в тези трудни моменти. Мисля, че ще направим всичко възможно и ще докажем, че България е една от великите сили. Уважаеми зрители, това бяха двама от героите на днешния матч. Да им благодарим, Боби Михайлов и Христо Стоичков. Желаем им успех в полуфинала да среща срещу с Италия. С това завършваме от студиото в Нью-Йорк. Ще се чуем отново от Giant Stadium в сряда.